Dayım. Crazy benle. En iyi yapmış demek. Aslında. What the fuck? How do you drive this thing? What? Put on a ship. What the fuck? Did we sink their ship? Hmm? The fuck? Şu müze dışı olsun ship. Ne git doprak be? Ne git doprak? Yok, batmak lan. Yes. Judge. Name of judge. Jesus Christ. That's powerful. .360 no scope. How did it fall? И Андреа падна. No. Давай кликни за. Ай? Кликни за. Ти легна. Алло, алло. Алло. Десник. Алло, алло, алло. Не-не-не, съм лентър. О, actually it worked. Okay. Yeah. Nice to camp. Thanks. My snake. Oh, I'm running. No! Oh, no! Master camper. So cool. There was a fire. Видиш, like... мапа една горе. Така? Е, а къде е шиксът? На мапа, да. Той си изправя, не, той си изправя. Не са кива ловър на енкарът. Нека закочим инстантно. Е, така. Дали, дали у сърдина? Такава да? Остег у сърдина, нека бе да. Добре. Е, сега? Сега ще те лансирам от кенонът? Абе, нямаме храна. Да, е. Climb the gamma. Уф, чакам да бидам лансиран. Айде. Дечки, знаете кай съм в дек? Скелет. Благодаря. Чикен. Меса. Чикен. Отворя мапа, да? Чикен. Еса, кажи ми, кае е богатството? Чекай, дай да го. Обзе? Трябва да има рокс. Да, да. Рокс от Мадвор трябва да има. Е, слипал рок. Трябва да има биг рок. Ева го да биг рок. Тие, ако тие се карпите, богатството е ламане. Така? Ем ти. Така? Да. Еса. Коя буква беше за шаро? Шеска. Старт диги. Опа, права. Права. Значи аз съм денес към MVP. Ей, excuse me. Нега да го съберам. My luggage. Ох, окей. That has no business being that funnel. Сега имаме един чест и един джем. Ще го най-дам на острова. О, джем. Окей, там ан трябва да продадаме. Найде? Хи кола е птици. Видете, компасу има. Даааа. Види. А, да вутнам за кое? За ово. Андреа, компасу има. Навистина. Имам лопата, можем да тякнам с оня. Види. Хе-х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 е-
Що правим? Ходимо в те. На двоє кецат? Ви? Привіт. Етой, етой. Ну, контент за телефоні. Давай, давай. Треба да одиме South East. Всем. Тук имам нещо. О! Use lemon. What the hell is this? О! Secret cave. Secret cave, secret cave. О, палетин! О, что? А, pretty. Не. О! Когда го ставам чисто. Yes. Amazing. Бро, гори, гори! Андреа! Что ева? Как покуйнала? О, не! О, не! О, не! О, не! Чеки, чеки! Има вода, кай има вода! Тука имаше некаде вода. Я скопну. О май гад. Ке се появи, ке се появи лакво. Не, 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 горе, горе! О, так, не, запомниши път. Не, чекай, excuse me. Така, тука, внимавам се повара. Чекай. Так, видима. Кай мапата? От другата страна е само, от тука. Yeah. О, е... Некой. There may be, той имам. Мустафе, Кабди, Лахи, Мухуман. Врати се, врати се на прекисата. От близко. Не, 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 там, да гледам. Е, ме го, Борис. Лага, и оди по-близко, оди по-близко. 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 Вижте? Е, така. Що? Йо. Бонк. Shame. Shame on you. He's a jolly good fellow, and he can suck my head to me. Ashtamahala, yo, with me, I'm with me. Ashtamahala. Please, what do you comment? Fuck you. Let's listen to this. Ah. О, не, изляко да потонува. Чекай, не, идам, идам, идам. Не! О май гад, о май гад. Не! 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 Хико, какова ти е вода? Какова ти е вода? О, го спаси ме! О май факин гад. Okay. Oh my fucking god. Oh, back at you. Oh. Hmm, две гледам. Како гледаш две? Што ти? Тука има едно. Нема. Празно е. Нема. What the fuck? Гледай, овде нема, овде кај што стоям нема ништо. Овде кај што стоям има нешто? Не, празно е. Не, па, кај ме не има. Don't jump out. I won't, I won't. Wait! Како? О, зашо имаш 4 brain cells остава?
Who knows how to rock this boat? Me. Nico. Hello. Hello. Oh, yes. Vreau glina mai mare. Checa. Ei, gays, n-am înțeles. Прекрасно. Не, врати го. Чекай. Не се нека ке се случи. Еве ке спирам. Не натегам мармейда. А, ева.